Книгата «Кучето е здраво» от Соня Вестерхолт е написана на база спомените на авторката за тоталитарното общество и най-вече действията на КГБ. Соня е изтрадала и преживяла много загуби в живота си. Още на младини тя среща дъчани на Оле и се омъжва за него. Тяхната любов е проследявана от КГБ. Единственото условие тя да замине при Оле в Дания е да доносничи на КГБ. Да е щастлива и коства много, далеч от родината и близките, но тя трябва да се съгласи или завинаги да забрави за Оле. Въпреки болката и страданието в книгата Кучето е здраво, Соня описва всичко с голяма доза ирония и сарказъм, защото вярва в любовта и в доброто. Една история, която завладява читателите с дълбоките си послания, защото има много какво да каже за СССР.